Аз си правя клипче. Здрасти! Добър ден, добър ден! Къде така? На сватба ли сте? Как всеки се прави, че не вижда, че снимам клип. Брат, сестра. Оле. С цял този телефон е мен. Мен. Иване, я се обърни. Завърти се, ма направи пирует. Чакай, кажи се да прави видео и без това. Не бе, по-добре с нея даже. Аз с сестра не снимка. Ама той си Ма аз правя клип, така или иначе. Ти си голям кретен, да е. Ето, да видят хората как се държиш. ще снимам. Кой ще снимка? Верно, трошила се. Вие? Заминаха. Заминаха. За къде? За там. Не бе, дай малко се. Кой не забелязва камерата си, а? Нямаше го, брат, не е честно. Ето го, от Англия вносен. Я гледай по-стъп. Страхотен. Стоян Радев, Сижо, Кричо. The best of the old school. The best of the old school. Сватба. 2016.